Моята библиотека. В това видео ще ви покажем как да търсите и сваляте безплатно онлайн книги на вашия електронен четец или мобилно устройство в една от най-популярните електронни библиотеки – Моята библиотека. Не е необходимо да се регистрирате, за да получите достъп до безплатното съдържание. Първото, което трябва да направите, е да влезете в уебсайта на електронната библиотека chitanka.info. Може да търсите книги по име на автор, като натиснете менюто горе вдясно на екрана. Изберете автори. Може да търсите по име, фамилия или държава. След като изберете търсения от вас автор и натиснете върху името му, ще се отвори прозорец с неговите произведения. До корицата на произведението са форматите, в които можете да свалите книгата, в зависимост коя версия е подходяща за вашият електронен четец или мобилно устройство. За да свалите съответната версия, трябва да натиснете върху избрания бутон. Ако натиснете върху корицата на книгата, може да прочетете кратка информация за автора и съдържанието на книгата. Също така можете да търсите и по заглавие, като изберете от менюто «Книги». Може да изберете да търсите по азбучен ред или по категория. Ако натиснете бутона «Произведения», търсенето става по азбучен ред или жанр. Ако натиснете бутона «Читателски мнения», може да прочетете коментарите на други читатели за различни произведения. Приятно четене!